Уважаеми инженер Димитров, уважаеми инженер Китипов, уважаеми архитекти, строители, колеги и партньори. Добре дошли на днешната среща, посветена на партньорството между професионалните общности и районната администрация. Радвам се, че днес в тази зала са се събрали хора с визия. Нашата цел е ясна. Прозрачност на дейностите, изпълнявани от районната администрация. Открит диалог чрез пряка комуникация с вас, проектанти, инвеститори и администрация, още в началните етапи на инвестиционното предложение, които получаваме в район Одесос. Ефективност на административните процедури, които биха довели до реален резултат, видим от всички граждани и гости на район Одесос. Районът, за който се грижим, е с висока концентрация на културно-историческо наследство, интензивен градски живот и активна строителна дейност. Затова отговорността ни е да развиваме, да пазим, да модернизираме, без да нарушаваме характерния облик на града. Днешната среща, се надявам, да бъде само началото на една последователна политика на партньорство, прозрачност и професионализъм. Благодаря за присъствието ви, за готовността да споделите своя опит, идеи и експертен поглед. Екипът на район Одесос е тук, за да участва активно в дискусията. Модератор на срещата ни ще бъде архитект Ирина Евтимова, директор дирекция устройство на територията, архитектът на района Одесос, архитект Венелин Марков, както и замкмета устройство на територията Ярослав Луков. Предлагам да започнем срещата с... Аз само нещо в встъпителната част искам да добавя. Първо да се представят, някои от вас ме познават, но аз съм архитект Ирина Евтимова и доста отскоро всъщност съм част от районната администрация. Горе-долу до средата на август месец. Всъщност целият ми професионален път е минал като проектант на свободна практика с фокус в опазването на културното наследство. И това, което бих искала да принеса, така да кажа, от практиката си в устройството на територията и в дирекцията, с която в момента работя, е основният принцип всъщност на науката по опазване на културното наследство. И този основен принцип е превенцията. Защото превенцията, доказано, е най-ефективният начин за опазване, струва най-малко, най-лесно се постига и има най-добри резултати, разбира се. Това като цялостно отношение към устройството на тази централна зона, мисля, че е важно да бъде и наш основен водещ принцип в работата на дирекцията и на цялата районна администрация. Като цяло имам късмет, че успяхме да намерим общ език в тази насока с госпожа Шопова и за това всъщност сме се събрали тук, защото всъщност тези неща, които вече няколко месеца с нея говорим, решихме, че трябва да придобият физическа форма. И всъщност това, което сме предприели като конкретни стъпки в работата на дирекцията, като, така да кажа, нов начин на работа, е първото, което вече се случва, има някакъв обществен отзвук. Това е пряката комуникация на потребителите на административни услуги, както с районния кмет, така и с мениджърския екип, така да кажа, на района. Така, тази пряка комуникация доста добри резултати до момента дава, защото, така да кажа, тази превенция спестява после много голяма част от дейностите по контрол, което и за нас е добре, и за потребителите, здрасти, е добре също. Освен, че спестяваме работа на едните и на другите, разбира се, средата, това има физически измерения в средата. Следващия етап, който сме решили като стъпка да предприемем, е след тази кръгла маса да съберем, така да кажа, резултатите от кръглата маса и поставените проблеми да съберем в една широка анкета, която от името на района да пуснем към Камара на строителите, Камара на архитектите, Камара на инженерите и да съберем съответно, това няма да е може би малко работа, но като съберем, смелим всички тези данни
и предложения и възможности да излезем с, така да кажа, общи искания от името на районната администрация към голяма община, защото все пак ние се водим, така да кажа, приемна на общината и сме един център за административно обслужване. Нямаме особено големи правомощия, но имаме желание да подобрим средата. И това всъщност е и целта на тази информационна кампания, освен кръглата маса и анкетата. Нали, ще има, разбира се, регулярен мониторинг и подготвили сме информационни материали, които възнамеряваме да се дават на потребителите още в началото на заявяването на инвестиционната инициатива, за да не се налага да се срещаме, когато възникват някакви проблеми по преписка, по проекти и каквото и да е. По този начин се опитваме да скъсим дистанцията и това всъщност е нашата цел. И сме тук, за да изслушаме всички ваши препоръки, забележки, разбира се, възможности, които вие виждате, за които ние можем да помогнем и очакваме от вас активно да се включите.